Добро утро и с прогнозата за времето. Днес ние ще започнем с разкъсана облачност. По-късно обаче слънцето ще се покаже. Температурите, които ни очакват днес, ще са в интервала между 27 и 32 градуса. В района на София през деня очакваме да бъде около 27 градуса. Ще духа слаб до умерен вятър от север. Налягането в днешния ден ще е по-високо от средното за месеца и няма да се променя съществено. Край морето облачността ще е променлива, постепенно ще се увеличава. Вероятността за валежи е малка. Там обаче ще е ветровито с доумерен северен вятър. Температурата на въздуха ще достигне до 29-30 градуса, а морската вода ще бъде около 27 градуса. Днес вълнението на морето се очаква да бъде 2-3 бала. Променлива облачност ще има и на планинските райони. Значителни валежи днес се очакват в западните части на континента, а също така и в северните райони на Скандинавския полуостров. Ще вали също така и в района на Европейска Русия. В останалата по-голяма част от континента ще бъде предимно слънчево. При нас на Балканите също ще се задържи предимно слънчево. Следващите няколко дни в страната ни слънцето ще бъде по-щедро към нас. В сутрешните часове с променлива облачност, но по-късно отново топло време. Постепенно температурите ще се повишават и към края на седмицата отново се очаква да достигнат до 35-37 градуса. Това е за сега от мен. Останете с нас!